Няма начин да няма начин. Това се казват амбициозните хора, които с цената на всичко искат да успяват, да вървят напред. Не им пука за пречките, за препятствията, които ще се изправят пред пътя. А тези, които чакат все някой да им помогне, на които все държавата им е виновна, политиците, министър-председателя, президента, това са готованци хора, които ще дочакат цял живот и накрая нищо няма да направят. Ще дам един нагледен пример. Примерно, искам да достигна до там. Тоест, аз съм в момента от точка А и искам да достигна до точка Б. Да си представим, че по този път е много трънлив, има гора, тръни, храсталаци, бурени, но с цената на всичко аз съм решил да отида в другия край, в точка Б. Да кажем, че в точка Б има цялото изобилие на света, като храна, вода, телевизия, интернет. И от мене зависи да достигна до тази точка, защото крайната ми цел е да пия вода, да се нахраня, да имам връзка с интернет, да гледам телевизия. Какво ще направя? Ако много жадувам за тези неща, аз ще намеря начин да отида, въпреки тръните, въпреки храсталаците, бурените, да отида от другия край. Какво ще си кажат обаче, или айде с мене да го определя, какво ще си кажа обаче, ако мене ме мързи, искам да пина от тази вода, която е от другия край, искам да се наям да кажем, в този ресторант. Искам да ползвам интернета на този ресторант, но пред мен има една гора пълна с храсталаци, буренаци, дървета. Сега какво трябва да направя? Трябва да ги премахна по пътя си и да достигна с цената на всичко от другата страна. И ако съм мързелив и не ми се прави това нещо, но имам желанието да стигна до другия край, винаги ще се намирам оправдание. То сега много трудно, трябва сега да се отдраскам, трябва да си чупя ръцете и краката с тия дървета, с тия храсталаци. Ще го оставя за утре. И така ден след ден, седмица след седмица, месец след месец, дните отминават, аз не мога да достигна до другия край. Какво ще стане обаче, ако аз съм минал и съм направил такава пътечка, без храсталаци, без буренаци и въпреки трудностите, аз съм успял да отида от другия край, в точка Б, която е крайната ми цел. И какво ще стане, ако поканя още няколко човека като мен, които са силно мотивирани, амбицирани да достигнат своята цел, да успеят да го направят? Няма ли да бъде по-лесно, след като съм направил тази пътека, на хората, които идват след мен, не е ли логично да достигнат до тази точка Б по много по-бърз начин? И недоумението ми е в това, че повечето хора
даже не си дават и малко усилие да го направят това нещо. Дори да тръгнат по този оттъпкан път, като знаят, че някои хора са минали вече по този път, успели са да изчистят пътя от тези бурени храсталаци, дървета. Единственото нещо, което трябва да се направи, е човека, който ти е подал ръка, който ти е поканил да вървиш по тази пътечка, е първо да го послушаш за 5-10 минути, да видим какво ще ти каже, да му обърнеш внимание, да видим има ли полза от това човек наистина да достигне от точка А до точка Б, знаейки, че достигайки до тази точка Б, човек ще сбъдне своите желания и мечти. В заключение мога да кажа, не се отказвайте от мечтите си, не се страхувайте от пътя, който трябва да извървите, въпреки трънливия път. Успехът не идва случайно, успехът не е за тези, които ги е страх, успехът е за тези, които въпреки всички усилия, въпреки трудностите, те са готови на всичко, за да го постигнат.